Делото срещу Христо Бисеров на изходна позиция. Съдът върна на прокуратурата обвинителния акт срещу бившия депутат и високопоставен политик от ДПС. Причината да се прекрати съдебното производство са открити съществени нарушения в обвинението, които прокуратурата трябва да отстрани. Обвинителният акт срещу Христо Бисеров беше внесен преди близо месец. Прокуратурата ще трябва да доказва пред съда, че той е укривал данъци в особено големи размери, че е нарушил валутния закон и че е попълнил неверни данни в имуществената си декларация пред Сметната палата.